В тази последна лекция бих искал да ви обясня няколко неща, свързани с начина, по който отделните 9 типа кореспондират един с друг и си взаимодействат. Разбирате, че ние, независимо, че сме едно строго определено нещо, което според енеаграмата е строго фиксиран тип, ние сме центрирани в точно определен тип, принадлежим към точно определен тип, този тип винаги е много сложен и не само това, всеки един от нас изживява своя тип по уникален за себе си начин. Всички ние сме хора, обаче всеки един от нас индивидуализира по уникален начин човешката природа. Нали така? По същия начин това важи за нашата принадлежност към типовете. Вижте, първото, което констатирахме, е това, че има поне 9 типа. С други думи, хем има разнообразие, хем това разнообразие е фиксирано. Защото ако разнообразието се прояви като безкрайност, тя вече става пошла безкрайност. Тъй като човешкият живот трябва да има някакви устои. Хем трябва да има разнообразие, хем трябва да има разнообразие в някакви граници. И помислете за това. Самия Бог, Върховният Абсолют, е Троица. Отец, Син и Свети Дух. Тези три личности споделят една и съща божествена природа, но по уникален за себе си начин я осъществяват. Което означава, че в божеството хем има единство, хем има разнообразие. Единството е регулирано от разнообразието, разнообразието е фиксирано от единството. Разбирате ли? Това е една гъвкава система, която не позволява разпад и в същото време не позволява монотонност. Сега, за съжаление, ние познаваме другите и нас самите предимно в нашите негативни прояви. За съжаление, ние познаваме себе си първо като незряли в нашия тип. Но отново добрата вест е, че по силата на разпознаване и разграничаване от негативната енергия, която ни движи, ние имаме възможност да съзреем, да израснем в рамките на нашия тип и, както казах в самото начало, по думите на Ричард Рор, да направим така, че дявола да работи за Бога. Да вземе тая енергия, която се генерира, и от хаос да я превърнем в хармония. Съзнателно, подчинявайки я на нашата същност на природа, на нашия истински светъл, богоподобен аз, на духа, който е образ на Бога, който носи природата на Бога и трябва да осъществи. Така че, първо да ви обясня как ние живееме в близост един до друг и взимаме от енергията на нашите съседни типове. Кажете ми кой тип искате да разгледам, за да ви покажа как той живее с своите крила, така наречени. Печелившия. Печелившия прав винаги във всичко. Добре, окей. Те са съседни, имат много сходни. Да кажем печелившия. Казахме, че печелившия е централният тип, който е главният тип и той поражда два модула на своя собствен тип в лицето на помощника и на романтика. Те са не само негово съседство, но те са негово категорично съседство, защото са все още в рамките на чувствения, на чувствения вид или чувствената, сърдечната категория от типове. Така, фактически, печелившия, който е много емоционален, но налива цялата си емоция в успеха, много често осъзнава, че за да се справи по-добре с реалността, план Б за него ще бъде в това да удовлетвори нуждите на някой. Например, когато печелившия разбере, че в неговия екип има недоволни хора, които са недоволни от заплащането, той изведнъж ще разбере, че има хора. И изведнъж ще разбере, че има нужди, които той не е посрещнал. И изведнъж той ще разбере, че за да се спечели тая война, тая войска трябва да се храни и той ще стане много щедър. Обаче, когато е натиснат, когато е принуден и всъщност в моменти на кризи, когато неговия собствен модел на справяне с реалността, неговия собствен механизъм на самосъхранение не работи, изчерпал се, той ще покани моделите на другите, които са в близост до него. И в този смисъл, печелившия много бързо може да се превърне в помощник. Това няма да му е далечно. И, например, печелившия
Дори понякога ще направи споразумение със себе си. Хем да е печеливш, хем да е помощник. Как? Като направи някакъв бизнес, който да работи в обща полза и да храни хора. Да им снабдява нуждите. Нали? Хем има сиренце за него. Хем той до някаква степен отговаря на нуждата на това да помогне, тъй като той е сърдечен. Тъй като по принцип печелившия живее в лъжа, че не е сърдечен. Той всъщност е. Понеже за него целта е по-важна от хората. И така той постоянно изневерява на своята природа. Той е в дисхармония с природата си. Но сведе ли се в хармония с природата си, а това стане когато той се информира покани в себе си част от помощника, тогава той става, той има още едно средство за справяне с реалността. Понякога печелившия ще стане романтик. В какъв смисъл? Например, ще отключи креативното в себе си. Защото във всеки печеливш, понеже е сърдечен, има креативност. Понеже чувствата са много по-неизчерпаем източник за креативност от абстрактното мислене, от логиката. Чувството, сърдечната интуиция е тази, която е родила изкуството. Нали? За съжаление, в нашата култура ние разчитаме много повече на текста и ние разчитаме на енергията на тези, на мисловните, в нашата религия. Но в древността не е било така. В древността хората са четяли символи. И понякога печелившия ще разбере, че формулата на успеха е символа, който може да генерира само романтика. И забележете, изключително много печеливши, които са добри артисти, много често са и добри художници. Но това просто е пренебрегната дарба. Музиканти, поети. Забелязали ли сте? Това е феномен в Холивуд. Че огромна част от хората, които са главни актьори в касовите филми, след това стават режисьори, след това стават сценаристи, продуценти, какви ли не. Тоест, те вече се дърпат зад колисите и те започват, те отключват романтика в себе си. Отключват креативното в себе си. Нещо друго. Знаете ли кой е Клинт Иствуд? Давам ви примери. Клинт Иствуд. Гледали ли сте филмите, на които Клинт Иствуд е режисьор? Изключително изкуство от драмата. Всичките му филми са свързани с драма. Обаче драма, която е драматизирана вече до виртуозност. Нали? Анджелина Джоли. Хиперактриса в най-касовите филми. Тя става режисьор, директор на продукции. Ми, че тя инвестира в филми. Гледайте филми, в които тя е директор. В която тя управлява, тя създава продукта. Невероятни драми, от които извежда изкуство в драмата. Виртуозно. Това са ни примери, които ми идват на прима виста. Така че, ние имаме крила, на които винаги разчитаме. Разчитаме в полета и най-вече разчитаме в кризите на живота. Кой друг трябваше да ви демонстрира? Ми помощника, той е... Трябва да ви кажа, че почти всички помощници, които познавам, са перфекционисти. И човек се чуди, перфекционист ли е, помощник ли е? Ще разберете, че всъщност това ориентацията дали е помощник или перфекционист, защото има и двете. Нали? Има гнева, има идеята за съвършенство, има начина, има идеята, аз трябва ти кажа как да го направиш, ако не ти кажа, аз по-добре не го прави. Нали? Изискване, налагане на мнение, но в същото време сърдечност, желание да помага, помощник, чувства се нужен или има нуждата да се чувства нужен. И човек си казва, чакай сега, какъв е този човек, бе? Перфекционист ли е, помощник ли е? А забележете, единият е телесен, другият е сърдечен. Не може да си и в двете. Много трудно и двете да са ти основен източник на енергия или център на енергия. Така. За 4 и 5 също. Как раз... Моля? Логиката за съседство между 5 и 4. Точно така. Те граничните, вижте, граничните са винаги най-ясен и най-конфликтен. И те са един до друг. Нали, това казахме. Помощника е първи в сърдечните. Най-ясен, най-открит, емоционален, най-ясно сърдечен.
Централен, конфликтен, романтика. Чувства ли, не чувства ли? Въпросът е не дали чувства или не чувства, а какво правиш чувствата си. Но той така го прави, че ти даже не можеш да се сетиш, че той е чувствен, защото в крайна сметка екстравагантността му и изкуството, което той генерира, е пред него и не ти дава сметка да разбереш кой е той всъщност. Но след това имаме същата парадигма тук. Пети тип, най-ясно мисловен. Отгатваш го, той е лудия професор. Той просто си е закопчал ризата с две копчета нагоре. И не знае понеделник ли е, сряда ли е. Така. Той е дошъл на репетиция на хвалението и си мисли, че е неделното богослужение всъщност. В църквата. Така. Моля? Да. Това вече го упоменах. Мисълта ми е такава, че тези скоци са най-сложни и най-трудни, но съществуват. Те са съседи. Сега, къде бях? Исках да ви обясня това. Как разбираме дали един човек е перфекционист или помощник при условие, че той показва и двете равностойно? По крилата. И след малко ще ви покажа векторите. Значи, ако си двойка, единицата и тройката са ти крила. Разбирате ли? Ако си единица, двойката и деветката са ти крила. Тоест, ако човека, за който се чудите, перфекционист ли е или е помощник, ако той е перфекционист, той ще има склонност да помага, но от време на време ще се отписва и с две каси бира ще ходи да гледа 100 филма за една седмица. Това е нещо, което казах между часите. И след като приключи тая дейност, той си каже: леле, къв съм тъпанар, как можах да го направя? Сега, това е разликата между него и реалния помирител. Защото реалният помирител, като направи същото упражнение, ще каже: леле, аз трябва по-често да го правя това нещо. Така, момент само. Момент. Та фактически, перфекциониста, от време, ако е перфекционист, това е неговият централен тип, той от време на време ще избушва в тъпеене, защото не може да се справи с действителността, или ще тръгва да помага на някой. Докато ако имаме помощник, който е с крило перфекционист, той задължително ще има крило печеливш. Той освен това да помага на хора, той ще иска да помага на хора в печеливши каузи. И ще има много високи стандарти за хората, на които помага. Разбирате ли логиката? Как се движиме по кръга? Но след малко ще ви обясня, теорията е малко по-сложна, защото имаме и срещуположни вектори, тъй като човек взима енергии първо от съседите му, които са най-близко, а след това от срещуположните типове, като взима най-доброто от срещуположните типове, за да бъде негова позитивна енергия. Така, за кое друго ви интересуваше, Надя? Да. Много. Да. Така, плахия се чувства много у дома, както в петицата, така и в шестицата, защото той е майката на мисловните типове. И плахия, понеже е мисловен, не му е чуждо мисленето. Просто от време на време той се скатава, както перфекционистът взима няколко каси бира, този тук взима два кашона с книги, отива в някаква планина и не казва в коя планина от всичките планини е. После се появява зареден с идеи, вдъхновен, защото е мислил. Обаче си казва: много време загубих тук сега. Абе, верно, хубаво. Той не се храни до такава степен с идеите. Това не е изцяло неговата жизнена енергия. Това от време на време е като глътка въздух. Нещо ново, нещо различно. Защото всички ние забиваме в коловоза на своя собствен тип и понякога проявяваме критичен въпрос. Абе, аз не направя нещо друго. И обикновено това, което правиме, е характерното за хората около нас. Те така или иначе ни влияят. Ние се облъчваме един от друг. И в този смисъл, всеки тип е комплексен тип. Но отново, ние сме центрирани някъде много специфично. Така че, плахия от време на време, когато е заплашен, когато е напрегнат и когато е стресиран, или ще избере самотата на проницателя, или ще вземе двама-трима и ще отиде да направи нещо, което никога не е правил, за да предизвика себе си. Смисъл такъв, някакво адреналиново преживяване, защото това са хората на строгия разум, на разсъдъка, на правилата, на порядките. Те са организатори и трябва да се знае предварително. Между другото, те имат обсесия с предвидимост. Значи,
Това са най-добрите организатори. Ще ви кажа защо. Аз имам един човек, който е от категорията на плахите. Само му казвам, приятелю, искам да отидем в Италия. И оттам нататък аз почивам. Той почва да се рови, ама часове, ама дни, да види по кой път се минава, колко километра, на коя граница трябва да дадем паспорт, кой хотел е 8 евро на вечер, кой хотел е 8,20, па кой е по-близо до обектите. Абе, казвам ви, един ферман с разписани възможности идва и ми казва, ето. Той е служил на себе си, той е имал нужда да го предвиди. Докато аз си казвам, аз имам нужда от приятно изживяване, приключвам с планирането, просто знам дестинацията. Но те трябва да предвидят целия път, ама до най-малкия детайл. И понякога, понеже им писва от това, уморяват се, те казват, ще направя нещо лудо и безразсъдно. Ще отида, ще изхарча една камара пари, знам, че ще съжалявам след това. Обаче ще го направя. Отивам на Бахамите. Но е напълно възможно помирителя да се върне преди да изтекла ваканцията. Плахия да се върне преди да изтекла ваканцията. Да. Да, какво за романтика? Така, романтика е пред вас. Романтика, лично аз съм се самоопределил като това нещо. Защото мене ме подхранва естетичното преживяване. Аз много силно, като че ли не съм го избрал или съм го избрал във времето, което не помня, да пречупвам всичко през призмата на грозно и красиво. Преди да уча богословие, аз щях да ставам скулптор, щях да ставам дърворезбар, завършил съм приложни изкуства. И това ми беше ориентацията. Вуйчото на майка ми, който беше тук на първата лекция, той е човек на изкуството, неговата дъщеря е професор по изкуствознание в Академията на науките, самия той е бил заместник ректор на Академията, години наред занимава се с промишлен дизайн, но отново сферата на изкуството. Това ми се отдава, това го разбирам. И аз като дете, вместо да ходя да ритам топка, цяло лято стоя в къщи, плюс някои моменти на лудост, които отивам да си развлеча ума, но рисувам. 15 картини на ден аз рисувам. Бях много склонен да се осамотявам и да създавам някакви произведения на изкуството. Обаче, понеже така се самоопределям аз на този етап, от време, освен ако Бог не ме събуди в сън и каже, ти си 16-ка. Така, нали? В същото време, печелившия в мене много силно ме дърпа и казва, чакай сега, бе, ти не можеш си сам през цялото време. Излез, заиграй се, събери децата около блока, направете сало в някое блато. Аз това съм го правил като дете. И от дете аз завихрях хора около себе си. Не е чудно, че аз станах пастор. Защото това изявява печелившия в мене. Тъй като в пастирската дейност се изисква да убеждаваш другите в добра кауза, да ги завихреш. Обаче, аз не ползвам всичко от печелившия. Аз ползвам само тези неща, които са ми нужни на мен. И затова най-тежкият ми проблем не е греха на лъжата. Макар, че аз понякога мога да си позволя да го направя. Защото с доброто идва и лошото. Нали, разбирате? Ние взимаме неща, които искаме, ама с тях идват неща, които не искаме. Така, обаче, трябва да ви кажа, тук се изповядвам в Big Brother, нали, публично. Аз се сгромолясах в своя опит да създам успешна църква и постоянно да завихрям хора в добри каузи. И разбрах, че доброто просто не може да е поп-култура, както на мен ми се искаше да го направя. И разбрах, че в християнство има повече кръстове, отколкото възкресение. И в крайна сметка възкресението е отложено за един край, който не знам кога. И затова аз дръпнах се и влязах в проницателя. Започнах да чета, влязах в книгата на идеите и разбрах, че идеите не могат да ме нараняват, както ме нараняват хората. Аз съм тъжен. Но по принцип съм много тъжен. Това ми е присъщо. И аз постоянно се боря с този мой демон, с тая тъга, с това преувеличаване на трагедията, на трагичността на живота, на разочарованието от другите, на асиметрията, на дисхармонията на цветове и на тонове. И на това, че моето изкуство, аз като картина, не съм оценяван. Разбирате ли? Това не мога да го преглътна. И затова мен много силно ме изкушава проницателя.
И ако аз не бях проницател, аз нямаше да съм тук. Разбирате ли? Нямаше да съм тук и нямаше да ви обяснявам те теории. Но отново, моята сила не е толкова интелектуална, колкото емоционална, интуитивна. Аз съм емоционално свързан с това, което ви говоря. Това не знам дали го разбирате. Просто съм емоционално свързан. И затова на мен ми говори, и аз имам страст да го предам. На мен ми пука дали това нещо ще види бял свят и до кой ще стигне. Истинският проницател не му пука. Той си знае и той си е в някакъв духовен екстаз там. Той и Бога, той вече е в рая. Той си извисил се. Докато той има нуждата да го сведе, да го съобщи. Неговата емоционалност го задължава и за това аз се емоционирам с някаква идея, която вдъхновява проницателите и ви съобщава много емоционално. И всъщност за мене силата на моята емоционалност е силата на моето убеждение. Или силата, с която аз ви убеждавам в истинността на това, което ви говоря. И затова аз винаги съм много емоционален, когато се опитвам да убедя хора в истинността на нещо. Просто защото съм сърдечен тип.